синьо, зелено. Да. Добре, вижте сега, надуваме го първо. Айде ходи вътре. Мисля, че е достатъчно. Или още. Ама не да си трябва само един бе, този какво ще падна. Не, оставиме го бива на земята, а земята в София е много нечиста. Така, сега завързваме балона. Ето така. Какво според вас става, когато вземем едно ето такова остро шишче и направим ето така? Какво става? Кой мисли, че ще се пукне, да се вдигне ръката нагоре? Кой мисли, че няма да се пукне? Благодаря за доверието. Ти си 50 на 50. Какво стане? Добре. Имаме балонче, има шишче, аз мисля, че няма да се спука. Навън направихме експеримент с течен азот, когато запалихме. Няма просто да вземем един балон и да го спускаме. Искате ли обаче да направим така, че да не се пука? Взимаме пак един розов балон. Надуваме. И сега, искам да гледате внимателно, това и вкъщи може да си го направите. Гледате ли? Може да дойдете насам, няма страшно. Сега, шишчето, точно да вършите. Виждате ли? Ето така, я дай ръката. Супер, натиснете ли? Да знаете обаче, когато го направите, не го ядете цялото наведнъж, че си изпълнете.